Здравейте! Има междинен кръг в Немската Бундеслига, която стартира, знаете, най-късно и последно от повечето европейски първенства, не само водещите, така че набързо ще наваксат германците в тяхната точност и дисциплина, не съм се съмнявал. Байер Мюнхен срещу Кьон на 3,5 гола в този двобой. Баварците потеглиха календарната година с стреми при гостуването си на Лайпциг, докато Кьон записа, а ако не се бърка в телевизионния коментар, казаха, че това е най-голямата загуба на Вердер. 7 на 1. Кьон разби Вердер с 7 на 1. Но сега нещата със сигурност на Альянс Арена няма да бъдат същите. Бъдете убедени. Макар, че може да се получи подобен резултат, само че в полза на Байер Мюнхен. Кьон е много силен домакин и и като цяло стабилен отбор, но Байер тук ще вземе своето и затова търси повече голове.